Здравейте! Вие сте с видеоканала на Утро.бг и днес ще си поговорим за грешките, които децата не прощават на родителите си. И по-точно за две от грешките, които родителите допускат при възпитаването на своите деца. Замисляли ли сте се, че детето също е човек и има чувства? Все още не е възрастен, зависи изцяло от нас и често не осъзнаваме, че то може много лесно да бъде наранено. И се случва тези обиди да са големи, то да не ги забрави никога. И за това има грешки, които децата не прощават на родителите си. Децата могат да се ядосват на своите родители. Понякога дори обещават, че няма да простят и никога няма да забравят. Често тези мили заплахи не означават нищо, но в други случаи има възрастни, които са направили неща, които действително причиняват дълбоки емоционални травми. Детето може да разбере причините чак когато порасне, но да прости на родителите си никога. Неспазените обещания е една от грешките, които децата никога не прощават. Ако не можете да спазите дадено обещание, по-добре е да не го давате. Това е истина, която възрастните ни внушават още от детството, нали? И те я повтарят отново и отново на детето, изисквайки от него да спазва обещанията си. Но самите възрастни често ги нарушават, като винаги се намират оправдания. Не са могли, някакви други причини са им попречили и изобщо родителите имат толкова много проблеми, защо въобще им се месите? Един познат все още не е простил на баща си, който му е обещал да отидат на излет в първи клас. Казал му, че вече бил голям, щели да готвят рибена чорба и да спят в палатка. Той вече завърши училище, а с баща му така и никога не са ходили на излет. А когато детето имало наивността да му напомня, баща му се карал, имал толкова много задачи, нямал време и така нататък. Защо тази история е донесла на детето толкова много болка, на бащата все още не му е ясно. По някакъв начин порасналото дете се е опитало да затвори този гешталт. И какво мислите? Баща му пак го е засрамил. Как може човек да бъде толкова злопаметен? Тук ще направя едно малко отклонение, за да обясня термина гешталт. Терминът гешталт идва от немския език и се превежда като завършена форма, а точният превод всъщност е нещо, което е пред нас. В същността си гешталт означава цялост. Думата гешталт е употребена през 1523 година в немския превод на Библията като нещо, намиращо се точно пред очите. Но да се върнем към темата. Пренебрежителното отношение на възрастните към децата си е друга грешка, която децата никога не прощават. Да, знам, че мнозина ще възроптаят, а за какво трябва да уважаваме децата при положение, че те все още са малки? Ови, така разсъждават повечето хора. Знаете ли колко родители не уважават детския труд? Колкото и нелепо да звучи това. Не оценяват желанието на децата да помагат и дори не осъзнават колко е важно да ги хвалят, а не да им се присмиват, когато едно дете им представи своето творение. Рисунка, например. Ето друг пример от живота. Една отлична майсторка, която сега прави много красиви кукли и ги продава на колекционери в чужбина. Така е, всички знаем, в чужбина се печели повече. През цялото си детство е криела творенията си от родителите си. Защо? Защото майка й казвала, че роклите, които шила за куклите, са грозни, а баща й се е карал, че губи време на празно, вместо да учи математика и да запише счетоводство. Един ден баща й се е ядосал и казал на вуйчо й, че той имал успешни деца, а неговото било глупаче, което се губил времето с глупости. На масата на рожден ден, пред всички роднини и дъщеря си. И той я посъветвал да вземе пример от братовчедите си, че щели да постигнат всичко в живота. Майсторката премълчала. Какво да направи? В крайна сметка баща й и майка й са родители. Обидата обаче останала. Замисляли ли сте се колко още такива случаи има?
Кажете ми честно, сърдите ли се на своите родители? Ако да, за какво? Така че наистина има неща, грешки, които децата не прощават на родителите си. С това ви пожелавам да мислим и да грешим по-малко. А ако допуснем такива, то да се извиним на детето. А вие какво мислите по тази тема? Как се отнасяте към грешките, които сте допускали с вашите деца? Осъзнавате ли ги на време? Поправяте ли ги? Или може би във вашето детство е имало подобни моменти, когато родителите ви са ви подвеждали, давали са обещания, които след това не са изпълнявали, смеяли са се на ваши идеи, желания, на неща, които сами сте направили. Ще сме ви благодарни да споделите с нас в коментарите за това, да си поговорим на тази тема. Благодаря ви, че бяхте с Утро БГ.